Здравейте, хора! Днеска отново сме тук и ето един мой приятел. И целта ни беше да ви запозная с нея, но освен това ще направим нещо друго. Но няма да минаваме през хора, а ще бегаме да ви покажем района. Така, за първо да ви кажа, ей тук горе, където виждате над главата ми, там съм в хотелска стая, понеже все пак тук съм на почивка. Гледали сте видеята ми, не съм бил тук. Така, сега нека да ви покажем района с много голям спринт. Ето го, тук се връщаме. И исках да ви покажа само района около нас и заради това. А сега мисля, че ще направим второ видео. Чао! И се абонирайте за канала с камбанка и оставите един още лайк.